И това ще стане ли във форума да се качи? О, Ще стане ли? задължително. Чакай да намокри малко точиларското пособие. Намокри го. Сега ще покажем на уважаемите са форумци това, което често се разправя в разни руски и други форуми, че финките могат да сточат от камък от реката. Ето, както виждате, това е един най-обикновен камък от реката. Реката, ето ви камъка. Камиче. Чакай сега да го намокра. Дори се виждат, може би се виждат и следите, дето оставя. Това е люлкото на Зумбайо и беше доста тъпо преди да почна да правя подобни интервенции. Не че ще стане да деликосам по този начин, ама достатъчно остро ще стане и сега ще видите сами. Дано да успеем този клип да го качим в форума. Ще стане, ще стане. Вижда ли? Чакай, я го дай към ръката малко да се деликоса. Да. Вижда ли? Вижда се, вижда се.